И здравейте хора, днес ще играем Five Nights at Freddy. Искам, а не мога да позволя. Как му кажеш това? Еми, почваме са. Хърки Мейкинг. Коя ще играеш? Едно. Първата? И после втората и третата, да. Така, да ги видим. Аз нямам от първата. Аре говори, бе. I actually worked in that office before I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached. Както виждате, тези не мърдат и ще ги бият. Не може да бия той, ме да ти. А този с телефон ще иде, ще му го удара 3 пъти този телефон в главата и тогава ще умре и няма има телефон. Пъти, бе! Не, бе, ще си играем честно. Не, бе, ще си играем честно. Да, не си чакай, бе, говори. Поздрави за аниматора. Фредди Фазбер. Аре бе, 2 часа стана, вие не мърдате, А то ще иде този телефон и ще му удара 3 пъти в главата, как ви казах първо. Наистина ще го бия. Абе да не бия теб. Той бия майката. Заприл, не вика, този телефон ще го щупа в ушето. Дано. Не, дано има да му го брие. Абе, тия няма тръгна до края на живота. То Фреди така са озъбил все едно го чака да го умия зъбите. А то Фокси се крие зад передето и сигурно го яде. Чика сигурно си мие зъбите, капкейк я яде, по ушите, Бани свири на китарата, докато селе. Чика нищо, има коса. Роботската коса на Баба Джи. Така, Чика, то капкейк ще ти го навръ в косата на човек и ще имаш розова косичка. Да не би А то Бани спири така се... Не. Бани така свири тази китара, се едно го чака да му е ударил в главата. А то Фокси още е зад пердето и си се... Дом, диди, дом, диди, дом. О, Фреди остана само, той сега ще гледа да я си изяде устата, с която сам ще си я преяде. Той чака. Бани, какво правиш, бе? Ушата ще ти дръпам ушите, до не умреш. Ама той е заек. Заек. Варчат го за ушите. Та Чика така са забила, все едно ще й удара шамар. Ти вярно. То Бани седи тук в коридора, все едно ще го убия. Аз нормално това. Да. Зайчок, така ще ти бия морковите от главата, че нема имаш уши. А тази с косичката ще ти бръсна косата, бе. Тук е кокошка. Браво. Чик. Не, ще да кажа, че е заяк. А Фокси какво? Омага, затвори вратата. Фокси какво? Фокси е лисица.
Това е хитър. Хитър Петър. Еми хора, видяхте то заяк как се ще умре от него. Ай, отивам в втората игра. Това втора игра, бе. Аз то ще го смачкам зайчук. Аре, сега влизам на втора игра. Силви игра Хамер, ха! А ти го приби. Ой, спомни го. Стой. Така. Да видим, аз никога не съм играл тази игра. Тази чика пак ще изкуба косите. Коя Ага. двете? Има две Тук с чики. проценти е. И двете. Ама едната Абе, е... брат, каква тази скапана игра? Това той чика, тук те... А това кой е? Това кой е? Балун бой. Балун бой. Ти на 11-ката камера! 11-та му слеп. Мукни бе, слеп. А, 11. Ага. Къде е то, бе? Кой е то, бе? Трябва да държиш. Той се крие от тук те... Кашона. Ей, балун бой, така ще го балун бой на в газа. Този балон ще ти го вкарам в ушичките и ще те бия. Просто зайчока е тъпанар. Маска. Танах динозавър. Аз така ще ви бия. Ще умри. Мали, виж татък. Така ще я бия. Това е менгъл. Менгол ще е менгол. След ядеш манго. Да, няма да го държа, що ме мързи. Така, вижте, Бани, след малко ще го бия. Демон ми е клепнал. Я кажи, всяка игра, когато умреш, отиваш на задната игра, всяка игра, когато Всяка игра, която победа, отивам напред, която загуба, отивам назад. А как се затварят тук вратите, бе? Когато загубиш, отиваш на Тук врати няма, май. Да! И ти трябва да им светкаш. Маска. Те маска. Балун бой. Така ще... Която да игра загубите удар, отива на Five Nights at Freddy. Ей, зайчок. Отива на следващата. Так, ще ти слава маската и ще я слава. Но той няма маска. Ще те запала и ще угаснеш. А този балун бой ще го бие, защото... Разбирате ли, ма така ще го бия. Абе, ама тия Мали, виж Фреди, ще го фредна. с какво означава? Мали, я виж Бани. Тия не го биеш? Той беше то, бе, Уидър Бани. Той бани. Той Бани е той банка. Е, той. Маска. Ха, маска. Отива на 11-та, бе. О, мага. О, мага. Балун бой. Блумбо. Балун. Блуба. Мукни може. Ей, заяк. Издръжте. Фреди, така ще ти бия ушите от земята. Ей, Бани, той бани. Че то балун бой ще го балун бой. Това е на 10-та камера. Ей, зайчок, разбери ме, че ще бия. Ще бия. Ще слепа. Не може да го. Аре, умревай, бе. Аре, то е 4 часа. Вече 5. Това е първо нещо. Ще ги слепа. То ще ме претреп. Това е първо нещо. Абе, то не е ли ония изрода, къде само ни трепаш? Ой, Поте. папет ли? Да. Да, не. Аха. Отиди на Да не убием. 12-та камера. Светни. Манго. Бе, така ще бия манго ли си, манго. Ще го манго Ма те в са я били, бе. Виж, тя ще нава на нищо. Тя... И аз ще я добия. Мале хора, добре, че победиш, че... Аре, отива на третата игра. Аре, мокни. Сега влизаме в третата... Те ме дръжтиха, бе. Дано. Победа. Сега кое трябва да цъкнем? Стой. Аре, игра. Шеста нощ. Как ще стане? Аз ти натиснах шеста. Брат, аз ще умра. Еми, умри. Добре, когато умра... Отиваш на файве... Какво се прави тук, бе, зайчок? Те това червеното там отива спринтрап. Не, това е много сложна игра. Не, ще играем 4, Даже, мисля, ще приключи даже и видеото. Айде, чао. Ама що, бе?